пак съм вътре. Така, с най-работния човек ще... Ужасно. Зимата ще се развиваме двамата. Само ще кажа, че ритнах един бета-мейл ония ден. Ей, този човек, нали? И цяло се изкефи. Дай на заплата, че днеска в съда ми взеха. Вътрешния ми човек получи като оргазъм, нещо такова. Чай да ти кажа днеска. Душата ми получи оргазъм. Що ритнах някакъв бета-мейл? Нали, винаги съм искал някакъв бета-мейл в Америка. Що, нали, тук... Тук всички са бета-мейли, то да, не само това, ми закона, нали, ги защитава. Доста много. Добре, доста добре. И аз го наритах. Но за гева, обичам се. Днеска взеха... Но, ей, без никой ме не е арестува. Изгониха ме от някакъв бар, къде само си давах парите и беше пълно с бета-мейли до кое. Да, даже ми, не само, че ми направиха услуга ми, да, много, и бе, ритнах един бета-мейл, разбираш ли? Ритнах го, бе, човек. Не стига, че си пестих парите ми, така за завършите им. Теглих един шут тук за да го е. Ти си вече центъра на моето шоу сега, тук те да... И дай си, такова. И си скефих максимално. Дай едно такова. Забавте, води ми някаква лисица на крижа. Еба, твоята майка, аз си карам колелото преди малко и съм се засветкал и гледам някаква лисица тича пред мене, бе, човек. И някаква каишка и гледам някаква овца отзаде. Оплашена, нали, че ще босна лисицата. И аз само минах по край лисицата и... Господи! О май гад! Поне еба, та лисица не еба, майки, не еба и лисица не еба. Какво не е? Ама ти... Само че аз минах, нали, на червено. Аз минах на червено. Какво му боли е, че е червено? Неква лисица да го е да излага. Ей, аз си я заобиколих, не съм боснал лисицата. Видех, че е лисица и я заобиколих. Еге, две лисици тук, тъй. Ама те... Фоксес. Пах тази тупа овца да го е. Ама иначе гледа някаква дръта, нали, само гледа. И аз съм видех, ми гледаш му го хуя да го е. Ето как гледаш? Де еба тия лисица? Йо, тук ще еба майката му. Де еба тази тупа лисица да е. Ще ти еба пупката майна, чай че съм се напил и... Вчера с мощи имах алкохолна криза. Чакай сега да... Което ще рече, от всеки 10 напивания, 9 са добри. В смисъл, има го the moment of clarity. Момента на чистотата. Що? Защото мозъка ти просто изключва и ти си викаш, еба, какво става, всичко е чисто. Няма значение. И 10-то е алкохолно избухване, нали? И да тосваш се, ей, бета майна, ще еба дитката майна, ти помага, нещо, привия, бе. Мама ти да ебам! Що се ядоса сега? Можа да разбера. Ми аз не разбрах. Заради гравитацията. И що си загубих тревата като цяло? А по тъмън се... Тъмън се бех... Тъмън се бех нахъсал да дръпна една дръпка и трева, нали? Освен алкохола, така се... Така се усложни, нали, дабъл, ситуацията. Дабъл, той в Америка му викам и дабъл. Аз бех пушил и преди, ама се беше минало някакво време. Исках така да подсила ситуацията като цяло, нали? И изчезна и аз изперках, що алкохола и... А добре, кажи нещо смешно. И някакви пета мейли исках да ги изтръпа като цяло, защото ме дразна. Така или иначе. Тай ба, тая лисица да е, ба. Лисицата. Пълни лисици да го е. Пуле, ба, тия лисици да е. Пуле, ба, тия лисици да е, ба, със смъртта. Тази лисица беше добра. Нищо не ставаш от нея, но тук на някаква актриса. Аз обичам лисици, такива курви лисици. Не дрисла лисици. Не, курвички. Обичам ми курви. Курвите са много мръсни, нещо искам да ви кажа. Да, добре, хубаво. Курвички. Курвички. Курвички, курви и същия хуй. Аз не имам проблем с курвите. Само курвите... Аз имам голям проблем с курвите, не ми харесва. Мене мъчарчат. Мене, не ми харесва. Мене мъчарчат. Него не го чарчат. Е, някой се опитва да изчарчат, ама някакъв чарч там нещо. 10 долара. 20 долара. 20 долара. С някакви ококорени очи, те са ококорят. 20 долара ще еба майката. Лапа е тука. Ще еба по пустиняк да еба. Че най-накрая някакви цигари ти дадох. Пуле еба тия лисици да еба. Та е лисица да еба. Ама не, нали аз съм лисица и аз. Ти си не сик лис. Лисичоя. Съм лисичей. Йода и лова лисици да го е. Но всичките са някакви лисици. А, има лисикца, има и суек.
Нали, он суека малко като лисицата, нали? Да, ти не ще се... Опи се свива, повече са суец като цяло. Ти животно не съм го чувал, ама прилича на лисица. Врачанско животно. Суек бе, човек. По гората ходим. Копа една дупка и излаза и ти и вика, е, яла се биеме, ще ябам майката. И ти като, като тръгнеш и това, яла, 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 по-близо ще я путката майна. Йопи, влазала една дупка и ти се изсмивал долу. Ама хубаво така, нали, като влаза от дупката, защото много ретник. Бързо. Да, то много бързо влаза, да го е бити, то много бързо влаза. И ако най-доброто за тебе е поне един шут да му удариш в газа, нали, да влезне с шут поне. То суе, къде е. Ония бетамел, къде е влезнал бара. Избега като путка. Ама важното, че избега като путка с шуто газа. Мога па да нещо в мозъка му да штрахнал, е, аз съм ебах тази путка. Че, ти си пълен бокул, бе, е, бетамел. Отивай на Джордж Вашингтон Бридж, се фъргай да ти еба майка. Да караме на моста. Аз не мога да го карам, той сам да си ходи. Той сам трябва да го осъзнае това и да го направи. Не, какво има аз да му казвам. То това е истина. Да се, се сложат. Или да прави нещо, да го ебе, или да се фръга от моста. Какво ми ориш някакви бета мел ще го ебе. Аз се еби путката майна. Надявам се то шуто газа поне да това разбуди от камера. И със сигурност много се надявам да се скъсал с приятелката си. Нали? Защото тя силно се осъзнава, че ти си един пълен бетамел. Нали? Както първо ти го казах, после един шут, нали, така в газа. И надявам се да е стигнала до заключението, че е по-добре си и тръка путката, отколкото се занимава с теб. Що? Защото ти си някакъв бетамел, бе, човек. Същата работа като с мене, с едно някаква тор. И аз сакам си пия чекия и си гледам порно, но си ми е по-добре. И какво занимавам с някаква овца да го е? Някаква тор. И аз си пия чекия и си гледам порно. За какво ми е тая не бета ми, някаква омега? Земетресение в Тамбово, 4,2 по скалата на Рихтер. Земетресение в Нью-Йорк. Турюник да го е. О, падаме, падаме. Пуле, бати от суец си да ебам, нещастници да ебам. Бета ме или не ебам, ти от нищо не става. Ей, като почне да говориш земетресение, чак става. Земетръстос. Ей, бъл, се успокой сега, чух, че в Търново останало земетресение. Абе, оня моя приятел Борис ми... Оня моя приятел Борис ми се обажда посред нощ. Ми пише един текст месец. Земетресение в Търново, в село еди си кво. Колко? 4,2. Аз ми казвам, 4,2. Какво земетресение, бе, човек? Това е едно метрото да мина тук под мене. А то метрото тук минава постоянно и то се тресе земята. Ти си викаш земетресение ли има да го еба 4,2 или а не, ми е влакна. Много България... Как минава метрото, да ебе, ти метро. У много България ти няма какво правиш, да го ебе и всеко нещо е някакво много нещо, големо. Събитие. Да, 4,2. Е, четъл Фейсбук оня да ебе. 4,2, мале. Стоян някой си там от България, български граждани. И той... Стояне, теб. Той завършил, приели го студент някъде си и коментарите. Коментарите са преди ви казват... Браво, момче! Не, не, да, да, ти браво, много ще но... се възвишиш сега, ще го лапаш квадрат. Да, не ми разваляй симфонията, бе. Коментарите, няма ги казвам, какви са, ще кажа какъв стил са. И с какъв атитюд са. С какво настроение, нали? Ако сте тапанари и не знаят какво означава. Нали? Специално за единствения ни субскрайбър, това са от нас най-вече. Връщам това от предишно видео, ако си фен, трябва да гледаш парт 1 и 2, както и да е. Еми, че техното настроение е все едно некъв Ботев да го еба, все едно некъв Лев. Христо Ботев е казал. Некъв Айнштайн, Тесла, Тамка, Шекспир, някакъв Вашингтон, някакъв... Специалният студент, как о, се казваш? Той е приех в този университет, все едно, че е Ботев да го еба и все едно, че е некъв... А той също се един пълен суек, бе, човек! Къде, той студента, как се казва? Не знам, Стоян Петков някакъв. Бе, някакъв пълен... Студента Стоян слезе от Балкана да спасява българската икономика. Той ще завърши в Економическият институт на Варна. Не, аз съм скъп, 2 и 2 е равно на... Мога ми лапа хуя на това равно. Браво, Стояне, ти си великият! Е, и да не забравиш ташаците да го еба. 2+2, нали? 2, нали? И ще еба майката глупа, а? Браво, Стояне, ти си! Ама смисъл, той не е виновен Стоян Петков, виновен потупване по рамото! Приятелите му!
тия дет коментират, нали, че е голема страна, защото са пълни глупаци. Okay. Сега, като влезеш в университета... Е, им напиши на тия, е, олигофрен, ще ява пук, тамайна глупо. Юнак го потупва по лявото рамо, друг юнак го потупва, а трета му лиже и му... Какво беш там? Лижат ташаците, две... И той стене две там... Две са му разпънали ташаците на кръст с устици. Стене ли той, стене там на Балкана? И третата на хуя и четвърта отдолу и всички стене, са гняват да го е. Стене в университетските дебри на икономиката. Да бе, да, въобще не ме интересува. Браво, Стояне. Би си майката. А, това беше единственият ни сабскрайбър най-вече. Според мен явно някакъв пълен тъпана. Не знам. Как се казваше? Не знам. Ти си някакъв идиот, явно. Ама ние тебе търсим. Да, все пак, нали? Thank you for joining us. And fuck off. Join the force. Браво, все пак аз да кажа моите добри съболезнования. Още един българин ще бъде много умен и ще извеси българската икономика до Брюкселския съвет. И ще ви кажа името ме. Нарича се Давид Фасев. Той каза... Не бе, не че... ти не е Давид. Не дей сега да замесваш. Не дей да месиш Иво Христов с Стоянчо и с... Давид Фасев силата. Не може сега да... Той каза! Девид, не може да го месиш с Иво Христов и с Стоян икономиста.